2022. България. Рапиграта е в пълен застой. Пълно е с аматьори. Докато две момчета от провинцията планират своя момент. Те са истински. Те са неподправени. Те имат пари. Това са те. Тариката и Шумака. Те са Game Changer. Те са тук, за да ни спасят от това, което идва. Това е Deluxe, путко!